Cumpleaños feliz, super año libenico, cumpleaños feliz. Снимай, снимай ти. И сега. Давай, и сега ги духай, моето ученица. Айде. Браво! Браво! Браво на моето ученица. Айде, пляскайте, да пляскайте. Браво! Браво на моето ученица. Сега ще срежем тортата. Айде, сте тортата. А, браво, да, хвали ги. А на аз? И на колко парчета трябва? Едно, две, три, четири, пет парченца, айде. Пет, окей. Не четири, а пет. Таше месо. Таше месо, окей, къде е? А, това, чакай, това е груб. Големе. Чакай, Анчо. Таше месо! Не. Окей, е, това е големе, бе, тати. Айде, на пет парчета. Те са едно, две, три, четири, пет. Браво. Сам ги срежи. Браво, моето ученице. Айде да си не жив и здрав. Браво, моето ученице. Точно така. Браво, моето ученице. Едно, две, три, четири. Точно на пет. Значи гледай сега посредата и готово. Това е моето. Чакай. Чиники, дай чиники. Тя ще даде чиники. Пет чиники. Печеники, браво. А къде ти шпатулата? Ма имаш една шпатула. Дай на децата шпатулата, дето ви. А, тая много... Малки чиники са дават, Анче. Малки чиники, най-малките чиники, Анче. Най-малките, моето момиченце. Браво. Дай късна Нико. Късна Нико. И още едничка, браво. Браво, моето момиченце, браво. Момиченци. И момиченци, и момиченци, да. Аз му казвам него за рязането, пък за тебе за цвет. Стига толкова, че стига. Има всичко. А, за мен е, добре, моето. Точно, и за мен е. Браво, моето момиченце. Това на мен е. Това е моето. Не, обратно бе, Никола. Браво. Що е обратно бе? Той е за тебе, той е за тебе. Това е малко. Той е за тебе, бе, Никола. И той е за него. Нищо, няма за тебе. Това е Лана. Не, това е моето. Давай, моето ученице. Skip task. This is mine, kids. Добре. Аз не е за тези. Мамкото! Мамка ти, ладошка, бе. Не ме за майките да ги бяха. Ти за майките. Ай, ти за тебе, Ана. А, така, браво. Лапешка. Давай. Вилички дай на всички. Вилички дай на всички, ми се ближи. Дай вилички на всички. Вилици на всички, вилици. Това е за тебе, моето момче. Ти си рожденик, а това е за тебе, моето момче. Браво, а това е за мен, чакай. Он ван е с балет шоу, пиано е... Браво, моето момче. Тя ще си танци и тя ще си пи. Тя ще си добре. Ай, мама ще си пи. Абе, за това ще си пи. Зи, вечер за нада. Тук е тате. Браво. Браво, мама. Айде, да не жути брат от денника. 150 години. Като орлите, тати, да, като орлите. Да, да се не живи брат. Да, всеки ден радост да. Пази това тяло, за да живее 150 години. Като орлите, нали знаеш орлите как сме говорили? Виждат всичко. Спокойно, бавно, спокойно. Бавно, спокойничко. Имаме всичко. Натюрли, шампания и шампортика, бе. Ето сам да рекаме, дай някакви соки. Дай някакви такова. Соко, има соко и други наш до лицата, давай. Кайде се. Тя е супер кац. Това е точно много студена вода. А, браво. Супер. Абе, Люка, абе, но за? За калта, дезер калта, васър. Тъмника. Абе, с спина. А, и тази, абе. Супер. Имаме, абе, Виралес. О, Нико. Лана. Бе, ти изъщнява. Варта. Супер. Имаме, чакай, що?
Аз ще че. На мен е никто. Чак штоки. Тя следи на мен, че чакай. За тебе малко. Що? Малко със сок, че ти е смисиян, че със сок. Със този сок, чакай ми. Е, не. Твоята чашка, къде е твоето момчето? Сега да сега го имам. Е суба кажа, да? Е суба. Че са? Тука е да да, ще купиш. Айде, само да не сега. Защо няма? Мерцедес ще усреща. Ето го, Мерцедес се усреща. И 29-ти. 29-ти. Октомври. За. Да, много. За голес мълчоник и рожденник. Моите момченци. Нико. Браво. Нико бе да смешкаме. Ей, да така златно бъде, членци, голямо ги. Браво се прави. Нико бе да смешкаме. Айде, мъгай се бак. Айде, взявай се бак. Мирате ми те, мъжкарите. Айде, да, е така. Нико, шала! Ще падне това? Нико. Йоу, да! И взявай торпичка. Добре. Я! Шала, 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 шала. Яме, яме! Не, виж, виж, виж. Това. Аба, Нико, ако я спаси, искам нещо да правим. Това е гостът нагоре да му направиш. Добре, моето момче. И взяваш тортичката и моята половина. Моята половина. Моята половина. Не, не искам. Добре. Чакай, няма сега, ще отида да оставя това, че падна батерията. Падна батерията. Чема нахай?